Повече кръводарители в сравнение с 2020 регистрира Центъра по трансфузионна хематология във Варна през миналата година. Звеното отговаря за цяло Северисточна България. Даните сочат, че да помогнат безвъзмезно са откликнали около 21 000 души. Година по-рано те са били с около 1500 по-малко. За съжаление, пандемичната ситуация от 2020 година продължава да пречи на възможностите за организиране на масови публични кампании и за използване на изнесени екипи. По тази причина от Кръвния център се надяват ситуацията по-бързо да се нормализира. Все пак в случай с голям обществен отзвук, когато се търси помощ за деца или за родилки, например, винаги има много доброволци, отчитат медиците. От кръвният център припомнят, че вакцинацията не е пречка за желаящите да помогнат по този начин. В зависимост от поставената вакцина, лицето трябва да отложи кръводаряването в срок от 48 часа до 4 седмици след поставянето на дозата, но след това спокойно може да посети центъра. Оттам обясниха, че разполагат с необходимия достъп до електронната система и могат да консултират всеки желаящ вакциниран гражданин. Да ли е в състояние да дари кръв веднага или трябва да изчака известен период?